Много бързо ЦСКА успя да изнесе топката. Шан за Гарсес. Остро подаване, което се удари в ръката и това е Дуспа. Дуспа за ЦСКА в 67-та минута за игра с ръка. Отново ще видим бързия пробив на Маурисио Гарсес. Ето тук как ръката остана в неприлепена до тялото. Най-вероятно тази Дуспа ще бъде потвърдена. Да, някой ще каже, че няма как Асен Георгиев да постави на друго място своята ръка. Дюкенс на зон срещу Иван Василев. Нов шанс за ЦСКА да вкара втори гол във вратата на Септември, след като гола на Шопо бе отменен. На зон. Удар на Назон! 2-0 за ЦСКА. Тук вече няма какво да помогне на Септември. ЦСКА с убедителен аванс вече от 2 гола. И хвана ъгъла Иван Василев. Много добро изпълнение на Назон.